Мили деца, мили родители, скъпи гости, радвам се, че успяхме и тази година да подредим нашата традиционна изложба, която арт-школа Еленита прави всяка пролет. Малко трудничко ни беше тази година, че работихме само събота и неделя, тъй като това бяха възможностите. Обаче успяхме да се справим, дори успяхме да я наредим и да си направим изложба, защото децата с много голямо желание и нетърпение очакваха да бъдат окачени техните творби. Искам да ви уверя, че в това малко пространство на нашата малка, все пак ни е малка площад на школата, но пък желанието и стремежа на децата да рисуват е огромно, включително и моето, и за това с много голяма любов ние сме нарисували тези картини, които виждате около нас. Старая се всяка година да разнообразявам техниките с нови, да ги разнообразявам самите деца, да ги мотивирам, но мисля, че този процес е абсолютно двустранен и може би те повече мен мотивират, отколкото аз тях. Тъй като малките деца, те са много духовни, с много любов рисуват, с много желание и аз, като дойде времето да рисуваме, съм първа там и ги чакам с много голямо желание. За гостите, които за първи път идват и посещават нашата изложба, може би така им се струва, че има доста малки деца, на които картините са, така да се каже, много изпипани. Но искам просто да обясня, че една картина в арт-школа Еленита се рисува около месец. Тоест най-малко 4 посещения, 4 седмици. Тъй като децата идват един път седмично. През това време, докато не се направи така както трябва, ние завършваме и не започваме. Така че за една година около 9-10 картини максимум едно дете рисува, но то ги рисува така, че да бъдат поставени на изложба.